спортно шоу Донк. Минутки на водещия за юбилея на Левски и купона, който сините си спретват тази вечер. До вечера след 20 часа лескарите се събират на националния стадион, за да чакат полунощ и да си кажат честит рожден ден на вековния си любим Левски. До вечера полунощ Левски ще стане на 100 години. Всичко е започнало много отдавна. На 24 май могилката на настоящото 22-ро училище. Няма как да са предполагали онези младежи, които са се събрали, направили си спортния клуб, превърнал се в тази футболна легенда. Няма как да са предполагали, че милиони българи през годините ще се готови да умрат понякога от любовта си към футболния Левски. Когато Борис Василев Боркиша измисли името Левски, това е било една младежка идея. Тя се е превърнала в религия за толкова много българи. Всеки един от вас, които обичат Левски и го носят завинаги в сърцето си, има своята история. Как, откъде, защо. Само финалът на тази история винаги е един и същ. Завинаги. Какво ли не предложи съдбата за тези 100 години на Левски и неговите верни фенове? Ще се върнем към някои от тези моменти. Рядко си позволявам да говоря от първо лице, да говоря за себе си. Ще ви разкажа моята история. Тя със сигурност в огромна степен се припокрива с вашата. От един спортен вестник днес ми позвониха, правят анкета с журналисти и ме опитаха защо обичам Левски, кога съм от Левски и така нататък. Осъзнах, че може би за първи път се замислям над тези въпроси. Защото усещам всичко това наистина, откакто се помня. И това не е клише, както мнозина си мислят. Това е самата истина. Моята история започна от пазарчето на Ситняково. Съботата беше празникът ми, защото дядо ми лека му пръст ме взимаше и тръгвахме към Герена. Имаше една стара будка на пазарчето, до зеленчуците продаваха всякакви дрънкулки. Нямах търпение да дойде събота и да си купа поредния ключодържател с емблемката на Левски или едно тръгълно флагче. Оттам бавничко, лека по лека, по улица, която се казваше Христо Кабакчиев, през Подуене и към Герена. Никой няма да забравя тълпите от хора, които отдалеч се виждаха постъпите на стадиона. Никой няма да забравя онази сладка шумотевица около касите на сектор В. Вече ще помня рева на трибуните, независимо с кой играеше Левски. От най-скромния съперник до вечния си противник. Стадионът винаги беше пълен. Герена или Национална. А докато си вървяхме от Ситняково до Георги Аспарухов, дядо ми разказваше за онези години, в които и на тренировките на Левски имало по 4, по 5 хиляди души, когато е играел Кунти.
Разказваше ми за Соколето, за Бисер Михайлов и за останалите, които нямах честта да гледам на живо. Имаше и други дни, в които не към Герена, тръгвахме към националния стадион, когато Левски играеше някои от европейските си мачове. Първите ми спомени се сливат в детското ми съзнание от тогава, но със сигурност започват от онези дуспи срещу Аякс и от онова 5-4 срещу Барселона. Бяхме някъде в А-сектор, долу, на ниските седалки, зад лявата резервна мейка. Помня как Барселона беше победила Левски 4-0. В първия матч на реванша Левски не излезе просто да го играе. Левски излезе да бие Барселона и поведе с 2-0 някъде към 20-та минута. Детският ми спомен ме връща към един корнер, който, ако не се лъжа, Барселона преби и от втори опит кара гол, стана 2-1. Стадионът беше пълен до дупка, щеше да се пръсне. Голям матч завърши 5-4 за Левски. Няма да забравя никога дуспите срещу Аякс, които Данчо Пиката май вкара, или Войн последния гол. Няма да забравя Павката Панов, пак в ония мач с дуспи и малко след това, когато с Аякс му счупиха крака. Никой няма да забравя онези години. Онзи образ срещу ЦСК май беше последния кръг, когато нисичкият Тошко Барзов направи едно страхотно воле и заби топката под градата за 3-2. Или когато Бате Геле Станков Мустака вкара с глава на добита топка от градата. Когато Гибона тръгваше и надбягваше цялата отбрана, разминаваше Джеки Димитров и брат му Динко, вкарваше гол и спираше с спринт чак на колене пред сектор Б, който винаги от тогава до сега беше пълен. Няма да забравя головите на Наско Сираков. Фаловете на Пламен Гетов, изумителните неща на Ян Илиев от този Dream Team на Гочето. Няма да забравя как Гочето и Жужо дърпаха отбора напред към победи, как Жужо гонеше си Маркуч за поливане съдиите от онази страна с флаг. Никой няма да забравя онова центриране на Георгия Спарухов към наказателното поле на вечия съперник, когато онзи с кървавата глава кара кървавия гол. А 2 часа след това на носилката за масажисти с абекалата на Левски лежеше Херо, като парализиран от рев, до него ревеше Тити Папазов. Никой няма да забравя великия Любко Петрович, който помогна на Левски в най-новата ера да излезе и да дръпне отново нагоре. Никой няма да забравя как след една титла, вече болни от рак, Владо Грашнов се опадала коса, ме разцелува, докато правих интервю с него в тунела след победата. Това е Левски. Няма как да обясним на хората, които не са от синия клуб, какво точно е Левски. Левски е една огромна вяра и любов, която просто няма как да бъде обяснена. Тя се случва. Левски онова, което накара всички левскари да не спят, да си изхарчат парите, отпускат, да жертват личния си живот, да отменят дати за сватби и кръщенета, за да бъдат в онази сладката приказка, която разказвача не искаше да спира да разказва преди май край или да дойде на Герена и да изгони Седрик. Тази приказка не спираше и не спираше. Стигна до четвъртфинал. Дойде класиката до Арена ди Верона. Никой няма да забравя как докато Звали и Стефан редяхме
радостните рими, че Левски е шампионската лига, един италянец кле, проклени жестоко. И до днес съм убеден, че заради този италянец Левски така и не може да отлепи в Европа от тогава. Няма да забравя мокрите от шампанско Мъри и Наско, с които се прегръщахме след успеха. Никой няма да забравя мокрите като кокошки фенове на Ноу Камп след първия матч в Шампионската лига. Бяха зашити горе при гълъвите праги нечовешки дъжд дори и за испанските стандарти. Те след матч си ядосваха, че Левски е паднал с 5-0. Сякаш бяха играли днес с европейския шампион. Искаха отново да побеждават, искаха приказката да върви. А тя не винаги вървеше толкова гладко. Защото Левски е цар и на идиощините и може би това също е огромния му чар. Цял живот ще помня онази драма, с която Левски загуби, след като водеше с 3-1, 4-3. Бях студент във ВИФ на плувен курс и се разхождах сам като лудите по плажа по нощите, за да се чудя това възможно ли или не. За сърцето ми се късше. Болеше ме, както ви е боляло всички вас. Ужасна болка, заради която не знаем защо утре се събуждаш и отново си от Левски още повече. Го обичаш, искаш той да бие следващия матч. Драмата Сан Перпен, драмата с конен и белгийски отбор, онези с Олимпия Любляна. Те също са част от историята на Левски, защото няма как само да се побеждава. Има, разбира се, и тези неща. Има ги идиощините с Сиртиш. Има го автогола, който извади Левски от Европа при втория опит за приказка на скоро срещу Лил. Има я онази парализа, която ще помня цял живот преди година, може би по същото време, когато друг автогол замрази Герена, като приказките на Ханс Кристиан Андерсен. Десет минути никой не мърдаше, сякаш следената кралица беше замразила с вършевата си пръст за лескарите. За миг си казах, може би, това е всичко. Това е последната страница на историята. След 10 минути гробна тишина, в която всички бяха замръзнени, а футболисти стояха там, където ги е хванал последния съдийски сигнал, няколко момчета и момичета от сектор Б започнаха да скандират Левски. Възгласа им постепенно обхвана целия стадион, без трутания сектор А. Тогава тези възгласи на момчетата и момичетата от сектор Б му убедиха, че Левски ще е жив още не 100, още 200-300 години. Ще го има, докато има българи по земята. Само истински футболни фенове могат да преживеят подобни шокове. Само истински българи и левскари могат да преживеят тази кошмарна година, в която се изля небето с гадости върху главите на Левски и да напълна стадиона тази вечер. Последния ден от политическата кампания, коя ли партия в България не би дала мило и драго, за да събере 35-40 хиляди души, които да си платят, за да купонясват до вечера. Няма такава партия. Не се е родила, няма и да има. Защото партиите лъжат хората. А Левски не ги лъжи. Левски е такъв, какъвто е. Левски просто е такъв, за да бъде обичан. В хубавите неща и в глупостите, които наистина е способен сам да сътвори. Затова до вечера стадиона ще е пълен. Затова ще има заря, ще има 100 залпа. Затова дядо, баща и внуче ще дойдат заедно на трибуните на национален стадион, за да си припомнят всеки сам за себе си своята история. Как и кой го е направил от Левски. Затова до вечера дядо, баща и внуче ще запалят вестниците като факли. Така както горяха на времето при онези мачове, за които ви разказвах и за които нямам честа да помня, когато още си играли къде знаменити други футболисти в Чиньо, водени от Георги Аспарухов. Тази и следващата песничка на Бони Ем звучаха социализма и до днес се пеят като кавари от синята агитка.
Това са част от историите, които всеки един от вас, уважаеми лескари, може да разкаже и трябва да разкаже, защото младите трябва да знаят, че Левски има история. Младите в България по принцип не обичат историята и си мислят, че всичко започва сега с таблета и айфона. Всичко е започнало далеч назад с черно-белите кадри, в които други сини футболисти са играли легендарните мачове на Герена и националния стадион или някъде в Европа. Как да обясниш онова явление, милиони българи, които са извън страната, да продължават да те питат където и да отидеш, какво става в Левски? Няма обяснение. Няма обяснение да живееш в Чикаго. По-не говоря да си заобичал бейсбола, защото друго не дават по телевизията. Но с трикольора, който си сложил, тръгвайки за далечна Америка, да си сложил и онова тръгълното синьото флагче на Левски. И като се събудиш сутрин в Америка, в Русия, в Филипините, където и да е по света, да отвориш сайт, да пуснеш радиото и все пак да си кажеш я да ги видя какво направиха моите от Левски вчера. Няма страна, в която да не съм бил и да не съм срещнал българи, които живеят там, да не са ме питали какво става с Левски. След загубата от Иртиш миналата година на реванш бях на море в Бургас. На другия ден се скрих в едно далечно селце на юг от Бургас, за да не ме виждат максимален брой хора и за да не понеса, разбира се, подигравките на противника. Точно там един баща с едно дете строеха пясъчен дворец. Детето беше влечено с фанелка на Левски, като баща му същата сутрин беше купил. Баща му дойде, снимахме се, може и да ни слуша сега, и ми каза, аз точно днес му купих фанелката на Левски, защото той трябва да стане от Левски дори заради тези загуби. Това, вярвайте ми, наистина няма как да бъде обяснено с прости думички. Знам само, че когато дядо ми казваше хайде стана 3 часа да тръгваме към Герена, това бяха най-щастливите ми минутки и часове от седмица. Тогава Левски падаше далеч по-рядко. На Герена съперника вече губеше с 0-3, когато влезеше в София. Сега времената се промениха, Левски боледува тежко. Няма да говорим днес за това. От утре пак все това ще говорим. Днес Левски има рожден ден. Времената са тежки. Някои избраха да се върнат на Герена, други предпочетаха да останат другаде, където плащат повече. Георги Иванов Гонзо прекрасно знае какво го чака, но тази вечер ще усети мощта на 40 000 души, които ще му покажат, че той има кредита на доверие, колкото е целият свят. Гонзо е длъжен да направи Левски отново такъв, какъвто искат милионите левскари. Страшно ще му е трудно, няма да стане бързо. Сините го знаят. Изтърпяха много, ще изтърпят още колкото трябва, но знаят, че Левски някога отново ще започне да побеждава. Може да не е утре, може да не е други ден, може да не е цялата тази година, но някога отново ще бие. Това ще кажат до вечера дядовците и бащите на своите деца и внуци, когато ги заведат, за да видят 100-годишния Левски на живо. Затова вечера стадиона трябва да бъде пълен до дупка. Ако не сте си купили билет, направете го. И подкрепете Левски, без никакви ексцесии и освирквания. Само празник. Левски и левскарите го заслужават.